са интелектуални, психически, морално-волеви, физически. Освен това е необходимо придобиване на специфични умения и навици и не на последно място по значение, това е способността за работа в екип. Формално погледнато службата охранява личности, но повечето от нас съзнават, че всъщност сме едни от пазителите на институциите и държавността. Това е осъзната отговорност на нашите служители, а тя е голяма, защото става дума за трите най-важни институции в страната и за също толкова значими гости от чужбина. Влияние за избора ми на професия е оказало възпитанието ми. Баща ми е бивш служител на МВР. Освен това, от малък се занимавам с бойни изкуства и след като завърших Националната спортна академия, да кандидатствам в НСО ми изглеждаше логично и закономерно. Явих се на изпитите, приехаме. Не крия, че тогава не бях запознат напълно с конкретиката на работата, но и до ден днешен нито за миг не съм съжалявал за избора си на професия. На тройки, ето е противодействие на атаки с хладно оръжие, огнестрелно оръжие. Ще бъде чувството. Леко. Три. Обратно. Усикване. Четири! По-бързо! Пет! Четири! Пет! Шест! Имам сега тук. Дълго напред. Ляво пуше, по-малко да ляво. Облагане, отбиване, пуше крачка назад. Ловки. И понеже знам, че филма ще се гледа и от нашите инструктори от учебен сектор, не мога да ги пропусна и да спомена значимия примус, който правят те за нашето развитие. Понятия като дълг и чест може да звучат кухо във време на девалвирали ценности, но самия факт, че служим на институциите, а не на частния бизнес, където не е тайна, че финансовия стимул е многократно по-голям, показва, че не са лишени от смисъл, поне за нас. Снаражението и техниката, особено автомобилите ни, често не са на висотата на големите изисквания, но смятам, че истинския капитал на службата са хората, а те се ползват със заслужен авторитет и той се гради не на думи, а на дела. Движи се, ако не удряш! Движение! Коланите първо и ще проверим оръжието. Без резерва. Добре. Оръжие! Назад! Назад! Назад към главата! Отека отпред! Усилването! Никой да не бърза назад! Умирай! Стой на място! Към главата! Стой на място! Към главата! Към главата! Умирай! Стой на място! Към главата! Към главата!
Малко по-бързо ударен. Така. Малко по-шути. Большинството от служителите са силно мотивирани личности и това се отразява пряко върху работата. Да работиш с такива хора е чест и привилегия, а да си част от добре смазан механизъм, какъвто е екипа, е чувство, което трябва да изпиташ, за да го разбереш. Рискът е нещо, което реално съществува, но да го коментирам ще звучи превзето. Има го и в много други дейности и добрият професионалист просто го приема като неделима част от нещата и не мисли за него, а се концентрира върху работата си. Както споменах, службата има добър авторитет. Дейността е на светло и прозрачна, не сме секретни, както някои други сходни правоохранителни органи, но стремежът е да оставаме зад кадър. Още повече, това, което все пак влиза в кадър, е върха на айсберга. Основната работа е превентивна и тя не е на показ. Into the new millennium.
Пост номер 1, всичко е наред. Лукойл. Горива от извора.